паркоместата да станат самостоятелни недвижими имоти. Това предлагат нотариусите. Това би улеснило сделките за покупко-продажба на имоти, тъй като в момента местата за паркиране нямат ясен статут. Кана Рачева по темата. Автомобилът вече е необходимост, но в големите градове често се случва хората да обикалят около жилището си, защото няма къде да паркират. Йордан Еленков има офис в центъра на София и проблеми с паркирането. И никой не може да ми гарантира, че това парче е мое. Даже ми казват, че аз като имам идеални части, да речем, можем да се разберем с всички собственици на този паркинг, да го наречем, че кой къде ще паркира. Обаче като дойдал някой нов собственик, той може да каже: не, аз не съм съгласен вече, това не важи за мен, няма да паркирате в този ред, а ще паркирате в някакъв друг ред. Според действащия в момента закон при покупко-продажба на имот, един от начините за прехвърлянето на мястото за паркиране е като идеална част от жилището, защото не е самостоятелен имот. Нотариусите обаче предлагат това да се промени. Няма на кой да му пречи. Значи тук от тази празнота никой не може да черпи дивиденти. Единствено има само негативи. Това, за да не се случи до момента, според мен е липсата на политическа воля. Нотариусите са изготвили свои предложения за промени в законодателството, но казват, че вече 15 години изпълнителната и законодателната власт не обръщат внимание на проблема с паркоместата. За BTV новините, Кана Рачева.